Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. Преди великденските празници реших да ви изненадам с една любовна прогноза, в която ще разгледам отношенията ви с човека, за когото си мислите, този, който ви е важен, независимо дали става въпрос за вашия партньор или пък за някого, с когото имате по-трудни, сложни, объркани отношения, като прогнозата обхваща периода през следващите 7 дни от 1 до 7 май. Ще я направя с 3 варианта. Да видим енергията в любовен план между вас и човека, за когото си мислите. Първи вариант. Енергията на вашите отношения, на вашата връзка от 1 до 7 май. Енергията за втори вариант в любовта. И енергията за трети вариант с човека, за когото си мислите. Първи, втори, трети вариант. Отдолу в описанието ще оставя минутите към всяка една карта, всеки един вариант. Хайде да видим какво има като информация. Първи вариант, карта номер 1. Как ще се развият отношенията ви през следващите няколко дни? Може би тук става въпрос за отношения, които на този етап са свързани с заминаване, дали ваше или на другия човек, но като че ли той или тя емоционално е взела решение да си тръгне от тези отношения или ще му се наложи да пътува, примерно да замине в друг град, в друга държава. Все пак са празници и може би с този човек през следващите няколко дни така ще ви дели една дистанция. Или по-скоро тук връзката върви към изчерпване, към отдалечаване и към емоционална неудовлетвореност. Най-вероятно през следващата седмица тук отношенията така леко ще охладнеят или по-скоро вашия човек, партньора може да бъде доста зает, ангажиран и да няма време така за вас и да прекара, да кажем, празниците, времето си с вас. Като че ли е настъпило времето този човек по-скоро да се отдръпне, като че ли има и една затвореност в него, една дистанцираност, може дори да не си говорите доста често, да има едно охлаждане в връзката. Зависи в какви отношения сте. Пак казвам, този човек може да му се наложи да пътува, да замине на някъде, дали на екскурзия или да се прибере в родния си град, в родната си държава. Или по-скоро ще му липсва нещо, като че няма да има пълно щастие тук през следващите няколко дни. Хайде да видим още. Сякаш ще намери сила в себе си да си тръгне. Дали той, дали вие. Първи вариант отношенията ви с този човек. Той има проблеми. Определено има проблеми и се чувства като затворник. Сякаш нищо не може да направи. Отново имаме пълнолуние, т.е. тук емоциите са много силни и непрекъснато си мисли за вас. Вие сте в неговата глава и така в неговото подсъзнание. Определено имате огромно влияние върху него и той не спира да мисли за вас, но има проблеми. Дали защото е ангажиран на друго място, има отношения с друга жена, но не спира да мисли за вас. Даже ще покаже и загриженост и като че ли иска дори по някакъв начин да провокира вниманието към себе си. Като че ли може да бъде малко по-игрив, малко по-палав през седмицата.
но ще прояви някаква загриженост, въпреки проблемите, които има. Възможно е тук отношенията да бъдат поставени на изпитания. Дали тук Вселената, дали близък човек ще се намеси във връзката, но ще има като че ли някакво вмешателство. Нещо, което ще размести ситуацията. Нещо, което не зависи от вас или от него. Ще усетите как връзката се променя и как някой си играе с вас като едни пионки. Но пак казвам, този човек е загрижен за вас, тревожи се, даже иска да му обръщате и повече внимание, въпреки проблемите, които има. Но тук сякаш в живота му се намесват други хора, роднини, приятели, околните, сякаш имат влияние върху него. Първи вариант, да видим отношенията ви до една седмица. Като че ли ще му помагате, дори може да му направите подарък, някакъв щедър жест. Тук може дори да настъпи някакво равновесие и баланс, или обратно, може пък да става въпрос за повече изгода, като че ли дори става въпрос и за човек, който ви дължи определена сума с пари. Възможно е да ви поиска да му помогнете или пък да направи подарък на вас за празниците. Имаме жена, която преценява дали да даде или не, така че едно на ум. Много сте щедри и аз смятам, че така ще покажете своите чувства и емоции с някакъв жест, подарък, дар, повече внимание към него. Дори заедно може и да помогнете на бедни хора, на институции, да посетите дом за възрастни хора или пък за изоставени деца. Като че ли на този етап и фокуса ви ще бъде точно така, да давате, да дарявате, да помагате, да влагате много енергия. Дори бих казала, че наистина дните са много добри за благотворителност, дори за да организирате, да кажем, събиране на пари, да помагате на другите. Но тук във връзката, като че ли, вие ще бъдете по-щедрите и по-даващите. Дори може не са да му помогнете. Това е за първи вариант. Да видим за втори. До 7 дни може и да се скарате с този човек, да има едно охлаждане, заяждане между двама ви, конфликт, намеса на трето лице, роднина, конкуренция, някой, който заусловий зад вас. Като че ли имаме и доста агресия през следващите няколко дни. Този човек може да прояви сцена на ревност, да ви направи саркастична забележка, или да има някакви проблеми, съмнения във вас, във вашата лоялност. Като че ли иска и да си излезе като победител от цялата ситуация, само че победата няма да му бъде сладка. До 7 дни ще има тук скандал, повече грубиянщина, дори могат да се кажат и много тежки думи. Да се разкрие и някаква информация също. Повече проблеми в комуникация виждам. Да видим за втори вариант отношенията ви. Ми може и да си приключите вече връзката с тази личност или да си понесете отговорността, това, което сте направили в период на Възкресение, преди Великден, имаме тук кръста. Всеки сам си носи кръста, който е тежък. Дори буквално на Възкресение, на Великден, може да, така, да имате проблеми. Като че ли дори едно поредно изпитание ви се дава в връзката, в любовта. Да видим. Еми, ще се скарате и това ще бъде като една тежест и като изпитание
за вас. Имаме охлаждане и то може би за някаква дреболия, определено някаква дреболия може да бъде като препъни камък между вас. Може да не си говорите, да се сърдите, да сте обидени един на друг, дори да няма интимност между вас, защото сте много различни. Разлика в години, в нрав, изобщо в гледни точки. Определено всеки си гледа в различна посока, така че следващите 7 дни така са доста проблемни за вас двамата. Да видим още за втори вариант. Колесница. Проблемът може да е защото този човек ще пътува или защото той е прекалено авторитарен, прекалено доминиращ, прекалено контролиращ. Буквално може да се скарате и в кола или заради автомобил по време на пътуване. Сега този човек може и да дълго време да отсъства от дома, да му се наложи да пътува в чужбина или пък ще се завърне, но като че ли виждам, че ще се карате доста заради това, че ще пътува и че му се налага така да бъде доста ден и активен през следващите няколко дни. И да видим за трети вариант отношенията ви. Тук си мълчите, даже нямате информация за този човек. Приели сте сякаш ситуацията, нещата такава каквато е. Като че ли през следващите 7 дни тук отношенията са по-студени, няма комуникация, няма информация. Опитвате се дори да бъдете доста спокойни, уравновесени и балансирани. Възможно е тук да се тревожите и да се тормозите относно решения, да има някаква дилема във вас, какво да правя, особено ако става въпрос за двама партньори. Като че ли тук също виждам проблеми с комуникация и повече неяснота и заблуди. Да видим трети вариант. Ами, какво може пък да направите? Да си отидете на разкрасителни процедури, да си се поглезите, да посетите, да кажем, масажно студио, изобщо да обърнете фокус и внимание върху себе си, върху вашето излъчване и да се разкрасите. Тук дори може и някаква интервенция да ви предстои. Да кажем, някои могат да си сложат хиалурон, ботокс и така нататък, или пък да предприемат някакво лечение. Фокусът тук е как се чувствам, красива ли съм, щастлива ли съм, как тази връзка ми влияе на здравето. Като че ли може да посетите лекар или да си направите преглед. Ще се опитате за пореден път да се явите като спасителка и да помогнете на този човек да го измъкнете от блатото. Аз те измъкнах от блатото, ти как ми се отблагодаряваш? Ето това. Може да не се чувствате достатъчно красиви за този човек или пък непрекъснато да ви избива на това да се разкрасявате, да се подмладявате, защото имате усещането, че той не ви приема такива каквито сте. Но този човек е в една по-ниска позиция от вас, в по-ниска енергия и вие за пореден път ще се явите като негов спасител. Сега може да става въпрос и за здравословен аспект, че този човек няма да се чувства добре здравословно, може да мине през някакъв вирус. Да видим още трети вариант отношенията ви. Висша жрица с двойка мечове, като че ли повече ще си мълчите. Дори ще обърнете внимание сякаш на вашето образование. Дали ще откриете някаква информация, ще ви се разкрие ли някаква тайна или тук става въпрос за едни тайни скрити отношения. Но на този етап, следващите 7 дни какво? Може да си комуникирате, другия вариант е да останете безучастни, да си мълчите, да сте притихнали в себе си, дори и да нямате контакт с този човек. Като че ли висша жрица казва, обърни внимание на себе си, използвай тук интуицията си, може и да премълчавате някаква истина, много да ви тежи, но да мълчите или пък да ровите и да търсите информация. Аз смятам тук, че третия вариант дори ще посетят астролог, таролог или ясновидец, за да питат тук за отношения.
Знанието е във вас. Тук имаме повече знание и ерудиция. Това излезе и за трети вариант. Надявам се прогнозата да ви е била полезна, да ви е дала насоки. Пожелавам на всички вас светли великденски празници.